Добър вечер! Утре през по-голямата част от деня ще бъде предимно слънчево, ще се появи слаб вятър от югоизток. След обяд ще се развива купаста и купаста дъждовна облачност и до вечерта на места, главно в югозападната половина от страната, ще има краткотрайни валежи в отделни райони, придружени и от гръмотевици. Максималните температури ще са между 20 и 25 градуса, малко по-низки отново ще са по морския бряг. Над планините преди обяд ще е предимно слънчево, а след обяд ще се развива купаста в масивите на южна и западна България и купаста дъждовна облачност и до вечерта на места там ще превали и прегърми. На височина над 2400 метра валежите ще преминават в сняг. Вятърът ще се ориентира от югозапад и ще е доумерен. Преди обяд над по-голямата част от Балканите ще е предимно слънчево. Около и след обяд от запад облачността ще започне да се увеличава. Валежи от дъжд ще има главно над западната половина от полуострова. Над по-голямата част от континента утре ще бъде предимно облачно. На много места ще има валежи от дъжд, по-съществени и придружени от гръмотевици ще са в Северна Италия. В Северна Европа, при Балтика и в Алпите валежите ще са от сняг. На Пиренеите и над южните райони на Апенините ще бъде предимно слънчево. У нас неделя валежи ще има в цялата страна. След обяд на места ще са интензивни и ще са придружени и от гръмотевични бури. Ще се задържи сравнително топло, но вятърът ще се ориентира от северо-запад. По-късно през деня ще се усили и с него ще започне да нахлува студен въздух. В понеделник в Западна България валежите ще спрат. В източната половина от страната обаче валежите ще продължат. Ще продължи и да застудява. Във вторник ще има променлива облачност, значително в следобедните часове, когато на места в западните райони отново е възможно за кратко да превали. Такава е прогнозата за времето. Желая ви спокойна вечер!